доста, мили мои приятелчета. Стигахме до пета част от дневната ми рутина. Стигнахме за банята, да си оправим косата, да си я намокриме яко. Да си я намокриме, така си я намокриме. Филмата мокра. Не е мокро отдолу. Само кръпата е мокра малко. Нали? Аръчвам доста яко. Погледнете са. Хора, сигурно прозорецът е отворен зад вас и сигурно хората ме гледат много срамно, като минават по улицата. Стига толкова. Трябва хора за гребен, хора. Изчакайте ме тук, моля. Ето го гребена. И сега пате. О, да, така много по-добре. Оставяме кърпата да изсъхне. Тук малко да забришаме, защото е малко мокро. Оставяме кърпата да изсъхне някъде. Не знам къде. Верно не знам къде. И ще я сложа ето тук. Там е перфектното място. Сайк. Како?